Здравейте, казвам се Димитър Захариев и тези от вас, които през последните няколко години са карали курсовете Windows System Administration и Linux System Administration към софтуни, вече ме познават. Аз ще бъда вашия лектор и в нашето ново начинание, а именно модул System Administration Advanced. Този модул включва курсовете Windows System Administration Advanced и Linux System Administration Advanced. Тези два курса сме се постарали да следват обща рамка, а именно включват няколко общи теми от типа на виртуализация, контейнеризация, създаване и управление на клъстери, създаване и управление на сторич решения. Разбира се, всички тези теми са разгледани при условията на съответната платформа и учитайки съответните специфики. Освен няколкото основни теми, които вече изброих, сме включили и допълнителни специфични за съответната платформа теми от типа на централизирано управление, управление на конфигурацията, провизиране, мониторинг и други. Ако към момента сте Windows или Linux System администратор и имате желание да се развивате в тази посока, то този модул е за вас. Какво ще ви бъде необходимо? Базови умения за администриране на Linux и съответно на Windows, управление на потребители, управление на софтуер, услуги, мрежова свързаност. Освен тези няколко неща, ще ви бъде от полза и така свободно боравене в PowerShell и Bash среда. Ако така изброените теми са ви се сторили интересни, запишете се. Ще се радвам да се видим.